Днес е денят на независимостта. На този ден, преди 103 години, България е обявена за царство, а княз Фердинанд за цар на българите. На европейския подиум пред великите сили се появява нашата държава вече като независима. Днес честваме 103 години от денят на независимостта на Република България, обявена на 22 септември 1908 година. Отбелязването на празника в Сливен започна в 11 часа на площад Хаджи Димитър. Благороден молебен за здраве и добруване на гражданите на Сливен беше отслужен от сливенския митрополит Йоаники. След молебена беше издигнато националното знаме под звука на химна на Република България. Независимостта на България е едно голямо доказателство, че българите не изостават, българите напредват, българите се изравняват с другите народи културни, за да творят нова история, да създават нова култура, да бъдат равноправни членове на тогавашните европейски страни и държави. Цветя и венци на паметника Хаджи Димитър поставиха кмета на града, областният управител, политически и обществени организации, както и граждани, които се бяха събрали да почитат този паметен ден в българската история.